Здравейте! Това ми е може би първия клип, който реших и така да го снимам. В момента съм в едно село, няма да споменавам име, но имам много изоставени сгради. Това тук мисля, че трябва да е гробище. Да, ако виждате. Знам, че не е хубаво да се снимат гробища, но ето както виждате, това е гробище. И реших да направя този видеоклип, защото ми беше интересно каква е тази сграда. Колкото разбрах, е изоставена. Може би вече от 25-30 години. Не знам, според мен се личи, че е изоставена. И то доста. Не може да се влезне и така. Обикновен човек няма как да влезне вътре. Защото навсякъде се е разбояла някаква растителност. Но аз мисля, че ще ни надникна вътре, ако разбира се вижда нещо. Мисля, че е изоставен склад. Или просто така изглежда. Сега да го снимам отстрани. Отвътре нямам намерение да влизам. Голям е. Има и също двор, ако разбира се към склада. Но така както виждате, той е изоставен, не е ползван може би от, както казах по-рано, 25-30 години. Но пък двора изглежда доста добре. Някой най-вероятно има нужда от растителността, където расте тук. Разбира се, за да може да си храни животните. Защото все пак се намираме в село. В това село има доста такива изоставени сгради. И така ми е интересно също и колко хора от вас са виждали такива, как да ги нарека. Само един момент, ще снимах едни сега да искам, които ги събрах за едно момиче. Така и такива филм. Не знам как се наричат точно. Филмови дискети или касети, не знам. Който знае, нека да напише в коментарите. На тях се виждат, не знам дали вие виждате, мисля, че ви се вижда, камили. И е доста старичка. Кравичка. Кажете здравейте на кравичката. И така, ще дадем за малко пауза, ще продължим с малко. Сега просто вървим така покрай гробището. По-късно най-вероятно в клипа ще ви покажа и също едно доста хубаво място на в това така наречено село, която има може би история гордо, която е вече на 25-30 години. Сега сме 2015 година, 7 месец, мисля, че сме 19 число. Не съм сигурен. Ще продължим след малко. Стигнах до едно място, което не е чак толкова странно. Мен лично ми прилича на тоалетна. Не съм сигурен, сега ще проверим. Както да ви казах, като се връщаме, ще минем през едно много хубаво, поне лично за мен е много хубаво място. Това е била чешма. Едно време е била чешма. Защото в момента не ми изглежда. Тази чешма, мога да ви кажа, че е построена през 1998 година от Махмуд С. и Нури Ш. И така, това е
най-нормално, че имало, разбира се, и място, където животните да пият вода, но както виждате, водата е изсъхнала и повече вода не идва. Това тук, ето, водата взимат с, не знам как се нарича точно, по някакъв начин помпа, но най-вероятно тази тръба, ето там, както виждате, така е стигала някъде до тук, но водата е изсъхнала. Или по-точно изсъхва. Станало е малко мокро. Малко мокра почва. Доколкото си спомням, аз преди много години, много като казвам 2-3 години, аз пак бях в това село и бях точно тук и доколкото си спомням, водата беше много повече. Смятайте, човечеството, ако продължава така, какво ще стане? Нека да се качим тук горе. Тази крава иска внимание. Нека всички я поздравим. Добре, да не знам точно коя беше, ама една от тях ще е. Реално в село какво се очудвате? Крави, овце, вълци, мечки, пингвини. Ходе, пингвини няма, ама се та. Схванахте какво искам да ви кажа, нали? То одеве, където ви казах, че преди 3-4 години, 2-3 години бях на това място отново. Ето е там долу, където сега виждам, където ви показвам, ето ей там, имаше вода. Както виждате сега, няма. Мисля, че също и мостчето, където искам да отида, беше тук. Сега ще го видим, само ако стигнем живи и здрави, най-вече. Някакъв рандом човек. Човек. О, падам. Цветята само на цветя станаха. Сега пак, жест е важен. Дори случайно да не стигнат тези цветя до тебе, да знаеш, че ги откъснах за тебе. Тя си знае коя е. Его мостчето е тук. Това мостче, когато бях тук, ми грабна доста вниманието. Много хубаво мостче, на мен много ми харесва. Опа, извинявам се, че се изпсувах. Ох! Оле, много е топло. Право, ще припадна. Да, както се знаех, миналия път имаше вода. Течеше вода стабилно и то. Но, ето сега, както виждате вие, няма. Това ми изкара кола. Тук преди течеше вода. Но сега това е останало. Какво да ви кажа, сами си го правим. Както виждате. Няма. Но тук мирише гадно на мърша.
Вероятно някъде има умряло животно. Като цяло, това селце си струва. Най-вероятно долу в описанието ще напиша кое селце е. Как може да стигнете. И разбира се, ако се поинтересувате и вие самите може да намерите много неща за него. Както виждате също, стъпнах нещо гадно и даде някакъв много странен звук. Също тук природата е много хубава, става перфектно. Ако разбира се може да намерите някаква къща да отседнете за една вечер. Или ако разбира се не ви е страх да спите на палатка, може и на палатка да останете. Струва си. Препоръчвам го лично аз. И до след малко.